като ден режеш бриз, метеше улиците и сееше по пътя си ивици мъгла. Стоманеното слънце изтръгваше медни отблясъци от покривите и камбанариите на готическия квартал. Пласа де Сан Филипе Нери напомня малък отдушник сред лабиринта от улици, от които е изтъкан готическият квартал, скрит зад старите римски стени. Сянката на вятъра. Карлос Руис Сафон. Готическият квартал е една от най-тайнствените интересни части на Барселона. Тук градът има съвсем друго лице, различно от шестващия модернизъм на Гауди. В Бари Готик, както го наричат местните, може да се потопим в средновековието и да потънем в митове, легенди, тайнственост, които витаят наоколо. С какво привлича този квартал и защо е важна част от духа на Барселона? Тук жизнерадостната Барселона показва по-тъмната си страна. Тесни улици, високи къщи, които скриват почти небето. Но именно тук се създава историята на града и почти всеки дом разказва част от нея, ознаменувана с красиви керамични плочки на фасадите по улица Петричол. Всяка от тях разказва кой е живял в този дом. Казват, че надписите на каталонски са римувани и с хумористична нотка. Санта Мария дел Пи или Богородица от Бора е храм построен през 14 век с името Санта Мария де Лос Реес или Богородица на кралете. А популярното име с Бора идва от легендата, че в ствола на Бор, растящ на днешния площад пред църквата, се появява чудодейно изображение на Богородица с младенец. Най-святото място на града е катедралата на Барселона, построена в готически стил и седалище на архиепископ. Храмът е на почти 1000 години. Строителството започва в 1058 година в чест на великомъченицата света Еулалия, разпъната на кръст от римляните на 13 годишна възраст. Легендата разказва, че когато разпъват момичето на кръста, било месец май и неочаквано завалял сняг. Буквите на площада не изписват Барселона, а Баркино, първото название на селището, основано от римляните. Тук е запазена съвсем малка част от акведукта, който снабдявал с вода града. Тук в готическият квартал могат да се видят остатъци от крепостните стени и саркофази от римската епоха. Древният римски некропол датира от първи век след новата ера. Намира се близо до Рамбла, на плаца Вила де Мадрид. Гробището е организирано близо до стената, тъй като в Барсино не е разрешено погребението в границите на града. Всички гробове са украсени в стил купа романо. Всяка надгробна плоча има специален отвор за хранене на починалия. Недалеч от катедралата ще се натъкнете на интересна пощенска кутия, поставена тук по искане на членове на адвокатската колегия. Къщата става нейна резиденция през 1895 година. Изобразява три лястовици, които символизират независимостта на съдебната система, и костенурка, означаваща различни бюрократични забавяния. Мостът на Целувките е знаменито място в готическия квартал. Построен е само преди около 100 години, но е привлекателно място за посещение и снимки.
Площад Реал е част от готическия квартал, но е построен доста по-късно. През 19 век в неокласически стил превърнал се в символно място за каталунската аристокрация. Този красив площад е заобиколен от елегантни сгради и палми, което го прави идеално място за релаксираща почивка с чаша сангрия и тапас. Тук се намират и първите запазени творби на Гауди – уличните лампи. Даже има легенда, че дори Колумб е бил тук след първото си пътуване до Америка. В готическият квартал се намира и най-добрият магазин за коледна украса в Барселона, който работи целогодишно, и е най-големият магазин изцяло посветен на новогодишна и коледна тематика в Испания. Отваря врати през 2019 година. Интериорът е декориран като коледно село. Тук ще се срещнете и със странната каталунска коледна традиция – фигурката на Каганеро, която представлява акащо човече и задължително присъства във всяка къща на Коледа. Музеят на Пикасо е част от историята на Барселона и готическия квартал. Пикасо идва в града от Малага, където е родното му място, заедно с баща си, за да учи в училището за изящни изкуства в Барселона. Тук в Барселона Пикасо създава първите си творби, получава първото признание за таланта си и прави първата си изложба. Музеят постави акцент върху ранните творби на художника, които са все още реалистични и далеч от създадения по-късно стил в направлението на кубизма. Интересен факт е, че когато Пикасо представя картините си Босо момиче и Просяк, баща му, също художник и негов пръв учител до идването в Барселона, му подарява четките и боите си и никога не рисува повече през живота си. Кварталът започва да се нарича готически в началото на 20 век. Признат е за най-големият архитектурен ансамбъл на сгради от 14-15 век в Европа, които се съчетават в перфектна хармония с сгради от 18-19 век, както и с архитектурния стил сецесион от 20 век. Thank you.